Здравейте на всички! Аз съм Иванчо и гледате Кралски фен. И днеска съм ви събрал. Тоест, гледате това видео, защото днеска и Минчо има рожден ден. Котката ми. Чакай. Така. Ей, Минчого. Ето това ми е котката. Ако мислите, че е красавец, напишете в коментарите. Ето долу, чак там долу. И кажете по една тема. Дали мислите, че една котешка година е 2 месеца? Ако мислите, просто напишете в коментарите. Да. Аз поне така изчислих и поне така мисля, че една котешка година ще да не е 2 месеца. Там някакво не разделях. Това беше преди колко време. Разделях на... не знам на колко си. Чакай да че забравя. Да, разделях просто. Да. И какво открих? 2 месеца. Да се върнем към темата. Така, втората тема, която съм намислил, защо почти всички ютубъри казват: ликнете лайка, напишете в коментара. И аз чудя, Кралски кога го е казал? Напишете в коментарите кога. Просто не знам. И аз не казвам, може да съм казал в някое видео, поне едно, да лайкнете, ама мислих, че ще е яко, ще лайкнат всички, ама няма да го казвам. И защо няма да го казвам? Просто хората може да изгледат видеото и да им кажат да лайкнат, те може да не искат. И окей, няма проблем. Поне да гледате видеото, няма проблем, никакъв проблем. Просто да знаете, ще стоя тук и ще гледа как лайковете се увеличават. Ма не ме интересува, стига да имам гледане. Хайде сега, лайковете не са най-важните неща. Поне според мен, ако искате, вие сте на друга тема, на друга тема сте. Просто нямате никакви грижи. Какво е това, бе? Добре, изчакайте за малко. Добре, готов съм. Изредете ми кой ютубър най-много сте. Напишете в коментарите кой ютубър най-много сте чували да казва: лайкнете видеото, абонирайте се. И да каже за абонатите. Окей, не искате да се абонирате, страх ви е, добре, няма проблем никакъв. Не се абонирайте, не лайквайте видеята, просто гледайте ме. Ако искате ме гледайте. Просто, не знам. Просто гледайте. Гледайте каквото си искате. Анди Студио, The Clashers, Кралски. Гледайте Кралски веднага, иначе не сте за този канал. И да. Това беше всичко за днес. И ако ви е харесало видеото, ви е харесало. Лек ден от вас. Чакайте. Лек ден от мен и лека вечер.